Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. И утре денят в много райони ще започне с намалена видимост. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и 3 градуса, на морския бряг от 3 до 5 градуса, а максималните между 12 и 17 градуса. Преди обяд на отделни места все още ще има мъгли, но след обяд цялата страна ще бъде слънчево. Ще духа слаб в източните райони и по Черноморието, където също ще бъде слънчево, умерен югозападен вятър. Вълнението на морето ще остане слабо. И в планините в сутрешните часове по билата видимостта временно ще бъде намалена, но през втората половина на деня ще преобладава слънчево време. Ще духа умерен вятър с посока от запад-северозапад. Максималните температури по най-високите върхове ще останат малко под нулата. Валежи от дъжд ще има и утре в северозападните части от Балканите, но в по-голямата част от полуострова ще преобладава слънчево време, а температурите ще продължават да се повишават. И у нас. Очакванията са да изпратим старата и да посрещнем новата година с все така по-високи от обичайните за периода температури. Сутрин в много райони ще бъде смъгли, но през деня ще бъде слънчево. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!